Отново сме по пътището на нашата прекрасна България. Ей, вижте, па красота, есенна приказка. Тръгнали сме към Клисура, град Клисура, който се намира между Стара планина и Средна гора. Като ще нощуваме там една вечер в къща за гости, ще снимаме там, ще снимаме от града, ще обиколим музеите. Има много интересни места в този исторически град. Ще посетим всичко най-интересно в града, ще снимаме за вас. В момента се намираме по пътя за град Клисура на Подбалканския път, като зад мен се намира мемориалния комплекс Васил Левски. Сега ще ви го покажа и... Ето го, това представлява. Има пейка, място за отдих, чешмичка работеща и горе слънцето ни блести. Ето така. Имаме лицето, изображението на Васил Левски. Има стълби, които може да скачите нагоре. И сега продължаваме към град Клисура. Очаквайте включване оттам. Белката, завиваме в дясно, първото нещо, което виждаме е този огромен паметник на Бодимечката. Известен въстанник, който го има в много творби, но всъщност той е истински човек тук от Клисура. Прякорма Бодимечката идва, защото като малък е хванал две мечета и ги е удрил едно в друго, така че преборил мечките и оттам идва и прякорма, всъщност казва Иван. И е много така изявен въстанник от времето на априлското въстание, когато и загива всъщност. Монумента е направен и паметника за 100 годишнината, по случай 100 годишнината от априлското въстание. И ето, извисява се точно над град Клисура. Погледнете колко е красиво, така че да пази града в днешно време. Прекрасно е просто. В миналото е имало около 80 домашни розоварни. Те са произвеждали една четвърт от цялото розово масло в страната ни. Розоварна днес може да видите в Вручиевата къща, която е точно в центъра срещу историческия музей, който може пък да ви покаже много интересни експонати от времето на априлското въстание. За самото въстание клисурци се изработват 15 черешови топчета. Когато изпробват ефективността им, въстаниците отиват на височините на града, откъдето Боримечката, всъщност истинското ми име Иван Танков, се провиква, че това е само проба, тъй като били забравили да предупредят населението. В града днес можете да видите още и къщата на Цана Козинарова, както и Червенаковата къща, която е първата къща построена след опожаряването на града. През 1878 година генерал Комаровски освобождава Клисура и той е бил настанен именно в тази къща, която е била и дюкян през 19 век, който е запазен автентично и до днес. Вече сме в историческия музей в град Клисура. Искам да ви покажа камбаната. Ето тук. Сега. Това е оригиналната камбана, с която е обявено априлското въстание в град Клисура. Ето, погледнете. Оригиналната от църквата е свалена и се съхранява тук в историческия музей. Ето, тук са пушки на въстаниците, дрехи. Много е хубав музей, голям, 3 етажа. Има както бита на клисурци, така и цял етаж посветен на априлското въстание и клисурците участвали в него. Има имената на всички, които са загинали. Ето, погледнете. Влезнахме от историческия музей зад нас, разгледахме историята на Копривщица по време на въстанието, след това бита, преди това разгледахме художествената галерия. Искам тук да ви покажа този паметник.
това е паметникът на Никола Караджов, който всъщност е донесъл Карловото писмо от Тодор Каблешков, написано по кирилица, с което дава знак, че Априлското въстание е започнало. И това е всъщност човекът, който го носи в клисура, клисуренец, който и загива в Априлското въстание. И тук има три къщи музеи, които можем да разгледаме. Но за съжаление вече почти 5 часа и няма да успеем днес да ги разгледаме. Много популярни и известни къщи, като в едната къща известната майка клисурка Цана, която хвърля, когато разбира, всъщност мъжа и не се връща, той е бил убит в сраженията във време на Априлското въстание. Той е бил убит и тя го чака, но той не идва и докато се усети да тръгне да бяга, просто обграден от всякъде градът от турците. И затова тя хвърля трите си деца в кладеницата в двора им, след това хваща най-малкото бебенце, което е било на няколко дни и заедно с него скача. Това е абсолютно истинска история от страшното време, което е било по време на Априлското въстание за всички участвали в него, за съжаление. Доста тъжна история. Няма да видим днес къщата, но утре сигурно ще посетим на и останалите две популярни къщи. Впечатленията ми от клисура са на много приветливо градче. Освен многото истории, които може да видите тук, също така много хубав център, площада, много приятно място, цветно, приветливо, зелено. Препоръчвам го особено, близко е до София за един уикенд, дори за една нощувка да дойдете, чист въздух, сгушено градче между двете планини, много приятно място, така че заповядайте и се насладете на история, природа и хубаво настроение. Седнахме на една детска площадка в града. Тя всъщност е точно срещу музея историческия. Малкия тук си прекарва доста добре, има много деца, майки. Изглежда много приятно, много са усмихнати хората. И така, в момента както не си играе с едно друго момченце на нейната възраст, тичат. Много е приятно. Ето виждате зад мен, пълно е с майки и деца на детската площадка. Отиваме и всъщност отиваме вече, както казах, е почти 5 часа, отиваме към къщата, в която ще спим за гости, да се регистрираме, да влезем, да оставим багажа. И това ще е за днес, ще седнем да хапнем в механата, която е в самата къща, вкусна местна храна. И това е общо взето, ще направим плюсите на вече от самото място, на което се настаняваме. Настанихме се вече в калчевата къща в град Клисура. Тук ще нощуваме. Сега сме в ресторанта. Получихме си домашна ракия, овчарска салата, по-късно и основното. Но да кажем, че освен нашите пътешествия с туристическа цел, ще правим и като кулинарни пътешествия и ще пробваме навсякъде местни ястия. Нещо, което му го няма в София в ресторантите. Не италианска, не френска кухня, ами типична българска за регионите, които обикаляме. Така ще направим и нещо, ще снимаме и какво пробваме и дали е по нашия вкус. Здраве! И овчарската салата, разбира се, по-приятно допълнение за ракията. Децата поръчахме класически неща, които те обичат. Пържени картофки и пилешки хапки, панирни. На тях им харесват и това няма как. Пробвам и аз, разбира се, мисля, че се тя. Много е път, доста е сочно пилешка. Браво, много е добро, харесваме. Поръчахме си и домашен сок от Народния, който правя тук. Може да се купим, да се разреждаме и за вкъщи. Пробваме картофите, които са домашни, много горещи, пайки. Да.
друго си домашния картоф, не е бланширен, те замразени, които ви да получите от нас. Това по-дно е. Дойде и основното ястие, което е свинска пържолка с шунка, кашкавал, кисели краставички, виждате гарнитурите от зеленчуци, пюре, бял сос имаме. Сега ще пробваме, гъбки също така има, доста тежко ястие, особено за човек като мен, който е малки количества храна. Нека пробваме, взела всички компоненти като чини. Има и топено чироне. Да, усеща се малко повече от черния пепер, аз не обичам много. Ми малко повече. Не, за съпруга ми ще е идеално. Ето зеленчичка. Сладки, от масло направени, страхотни. И направо ми пюренчето с сосчето. Много е приятно на маслото, е страхотно и сос е много приятен. Хубав, свеж, страхотно. Bon appétit. Намираме се в местността Зли дол. Това е в североизточната част на Клисура, където всъщност се състояла най-важната отбранителна позиция по време на въстанието на клисурци по време на априлското въстание. Ето тук имаме паметник. И точно тук се е намирала главната разстанническа позиция. Като ръчичка мами. Ето там виждате белите камъни, където всъщност са стоели самите възстаници. Там са били техните позиции. И камъните символизират точно това. Има и две гранитни скали с бронзови плочи, които маркират мястото точно на щабът на клисурските възстаници. Където заедно с клисурци, подкрепления, доведени от Панайот Волф, се оказали съпротива на настъпващите орди. Ето, може да погледнете мястото. Наистина голямо място за българската история. Тук всъщност е гръмнало и първото черешово топче за клисурци. Местното Зли дол е своеобразен паметник на културата, който носи спомени за едно от най-страшните сражения на априлското въстание, което за съжаление градът губи срещу поробителят ни и е изцяло опожарен. На 26 април многоброен башибозук, воден от каровския феодал Тусун Бей, обкражда Клисура. Българите не успяват да удържат атаките на турците и над 200 човека от Клисура не успяват да се спасят и са зверски убити. Това са предимно жени, деца и възрастни хора. Тези, които успяват да се спасят, отиват към Коприщица. Панайот Волф се явява с отряд коприщенци. Той събира отстъпващите клисурски въстаници и атакува турците в тил. Но в този момент проливен дъжд мокри барута на въстаниците и техните пушки не могат да стрелят. Затова и Панайот Волф е принуден да отстъпи в Коприщица. Клисура е един от най-значимите в исторически аспект градове в България, който по време на априлското въстание изиграва огромна роля. Втория паметник на скалата. От тук се Никола Караджов е ръководил военните действия при отбраната на града. Както виждате, тук и военния състав. Вижте как има ясни позиции, всеки кой какво да прави. Много добра организация. И искам да отбележа най-отдолу поп Бошко, свещеник на четите. И да обърнем малко внимание на това, че в миналото винаги свещеници, попове, църквата винаги участва в всички действия на съпротивата срещу османското робство. Нещо, което в днешно време не виждаме. Църквата просто няма. В най-трудните времена тя просто изчезва. Другото, което искам да кажа, много възмутена бях преди няколко дни в център на София, една от църквите там. Видях как един млад поп излезна от двора на църквата, като караше един от последните модели Мерцедес. Е, това е църквата в днешно време, съжалявам, че го казвам, като вярващ човек. Но ето къде е била църквата преди и къде е сега.
Това беше Тръгваме си от Клисура. Много ни хареса градчето. Това е историческо място и много важно за България и за част от освобождението ни, за това да живеем в момента свободни. Тръгваме си от Зли дол, местността. Последното нещо, което видяхме в града. Много приятно място, с хубаво време за нас специално. И ще дойдем скоро пак, може би, защото наистина ни хареса чист въздух, природа и история. Какво по-хубаво от това? До скоро, приятели, и се абонирайте за канала ни, ако ви харесва.